Здравейте, приятели! В деня рожден на моята майка съм много щастлива да ви представя новата книга "Гимнастика за мозъка", която за разлика от досегашните "Намери думите", които развиват най-вече езикови функции, развива памет, концентрация, възприятие, внимание и изпълнителни функции. Чрез 100 разнообразни пъзела в книгата ще откриете задачи за декодиране, като за възприятие, математически задачки, за памет задачки, езикови задачки, лабиринти, ребуси, откриване на разлики, свързване на точки, памет, текстови задачки. Ето тази е интересна също. Намиране на числа в таблица. Подобна е на търсенето на думи, но е търсене на числа. Надявам се да ви харесат. Благодаря ви за доверието.